Самодивският пръстен – история за самодиви. В едно родопско село, недалеч от тъмните борови гори, живеел младеж на име Стоян. Бил буен, но и красив момък, и често обичал да излиза сам нощем край реката, въпреки предупрежденията на старците. Не ходи там след залез, самодивите играят хора и който ги види, вече не се връща същият. Една нощ, когато луната осветявала ливадите, Стоян чул звън на чанове и мелодия, каквато никога досега не бил слушал. Скрит зад дърветата, той видял кръг от девойки бели като мъгла, с дълги коси и очи, които светели като жарава. Въртели хоро около огън, който горял без дим. Стоян бил омадьосан. Но една от тях го видяла. Усмихнала се и му подала ръка: ела при нас, Сетояне. Той пристъпил, без да мисли. Хванал ръката и, а студ като лед се впил в костите му. Самодивите извили глас и го завъртели в кръга. Музиката била сладка и страшна, а колкото повече играел, толкова послаби ставали краката му. На сутринта селяните го намерили на ливадата жив, но посивял като старец. Очите му били празни, а в косата му имало вплетено венче от сухи цветя, които никой не познавал. Стоян не проговорил повече. Само седял край реката и гледал във водата, сякаш очаква някой да го повика. На третата нощ изчезнал. Намерили само стъпките му, водещи към гората, които свършвали в кръг самодивски пръстен, където тревата никога повече не поникнала. Старците казват, че ако минеш оттам по пълнолуние, се чува хоро и тих женски смях. А понякога мъжки глас, умолителен и слаб: пуснете ме да си ида.